То проблема е, че ни Дор кемпият, брат, смисъл. Нали му го? Да. Thank you, B. Hello, I want this fish right here, fucking Pakistan, enjoy a fucking I want this fish right here, I want this fish right here, I want this fish right here, Hello, I want this fish right here. Гръма го по принцип. Я натварите. Брат, легит, те ще си тръгнат, ако просто стигнат. Да. Ма ще се върнат, брат. Вън между другото. Това ти ли си? О, Гайс, няма аз. Браво, ми чат си мръсни да ви любим хуя. Тук голя. on the mountain пише. Имаш и патрони. Аз ли? Да. Имам 3. Фак. Да. Не, горе на тяхната база. Не. Аз съм то къде с барикадите зад базата. Оцели го? И той ме оцели. Един горе. Пиква. Трябва, влизам да си Къде хилва. спи там, бе? Не спи, умрял е. Моля те. Това горе е много добро. Малко сме шорти. Да, бе, горе вече не е вайбъл между другото. Да. Тихо, мутикар, тихо. Да, вътре! Аз съм Две врати затворил. вътре! Мутикар, тихо. Тихо, мутикар. Не, бе, брат, защо скачаш? Не, убий ме, не! Хилва се! Убий го, бързо. Има АК, той има АК. Взех му го. Браво. Къде сте? Вземи бойте да си. О, мага! Красавец, ти взели ми нещата. Запазили сме, бум! Само оръжието взех. Bombardiro crocodilo. Bombardo. Зукъм ги убива, да. А Морис къде? Hell no, man. What the fuck, man? Get your ass on. Изпържи кога най-много трябваше. Убили те? Убих Зун, брат. Ето тук ще ръшна на това. Окей. Окей. Убих един. Как е? Уби го. Браво, бе. Друг пред. Убих го. Оу! Не, аз вече нямам патрони за снайпера. Сета. Брат, лети злата. Той е там на второто. Пази. Бързо, бе, дай! Един пред, точно пред базата. Един убих! И Зун уби някакъв. Само бе. Анвил. О, не. Много силно. Един е. На Анвил падна. Боли. Къде? О, долу! Къде си? Един се катери на нас. Салти. Лезте по скалата. Добре. Вижте къде. Виж. Армор? Хазмат, взели? Не го взех. Бум. Ми брат. Ако имах Брати бум са. вече са го използвали. Оп. Брат. Рили нига. И защо ходиш гол, ма умник? Над нас май има някой. Не, това е цаби там. Бате, казвам ви, че има някой. Вектор, бързо, убийте го. Бате, Жун, виж къде обикаля, той е пред базата ни. И лутва тях. Той е много смарт. Кой бе? Ето го пред мен. Карай път. Аз съм до камъка, да знаете. На 10, на 10, Аз съм на до 10. камъка. Ако мога да отидете отгоре и да го убиете, то... Може. Блек не се спалва. Хвърляй, сача ли? Давай с него. Всички с него.
Той умря. Жун, Жун. пробай да го дигнеш като. Майко мила. Горе има човек. Ще отгоре. Ето към стълби, той ги служи. Абе, този вълк там някой може да го застреля. Дето Това крашна ти. А, не ми е.